Какво правиш ти тук, бе? Добре. Къде ти е защитата? Какво правиш на вратата ми? Или не? Каква призовка? Защо сте го докарали него? Той не живее тук, нали? Къде живее? Даден е... Госпожо, той къде От живее? съда ми е подаден този адрес. Защо сте го довели тук? Има телефон за връзка. Аз Ой, да вие го доведа. казвате, да. Случайно Има ли телефон идвате? за връзка. И аз И двамата му се идвате обадих. заедно. Не, Защо не му се идваме обаждате заедно. Стояхте двамата и съм ви Ами снимала. да, защото Отгоре се още ви получи. снимах. Ми, Отгоре много още ви хубаво. снимах как идвате заедно. Вижте, Аз по-я и не двамата си ви фантазирайте. снимах. Отгоре ви снимах заедно. Глупости. Дайте каквото трябва. Аз отивам в момента в съда и лично ще го получа. Идвате заедно. Ще си Мартин, получавате какво ли правиш? книжата? Защо Ще ме получавате снимате? ли книжата? Той също ме снима. Кажи сега, момент, той да каже защо? Искам да попитам, ще си Така, аз получите не ли съм книжата? получила решението, още той наруши съдебното решение в момента. Госпожо, той има призовка. Чакам го, какво И понеже... търси тук? Така, те ще ви призъм. Жилището ли? Какво? Я кажи, Мартинчо, какво ще да правиш? Оле. Да, ще си Госпожо, получа пише ви. всичко. Ами добре, хайде Искам, тогава. момент, искам да знам защо сте го довели, вие трябва да Не ми съм го отговорите. довела, имам свидетели, аз също. Вие Не сте знам го къде запазили, стоите. нали? Това Той момче... е нарушил заповедта за Не е защита. нарушил Точно заповедта. сега нарушил. Не. Седи и се смее. Не е нарушил заповедта. Аз го повиках тук. Защо? Защото има призовка за него. Къде живеете? Къде? Какво търсите? Посочене На адреса на- ли идвате? Така ли? Госпожо, Я да посочен е този адрес. Кой адрес? На Свобода. И аз идвам да го търся тук. И ми е посочен телефон за връзка. И понеже не го открих, му се обадих по телефона да дойде да си свърша работата, да му връча на човека призовката. За това. Къде има адвокат? Моля, Има адвокат. Каква призовка му връчате вие? всякакви призовки му Не, връчвам. той има адвокат. Призовка няма, лъжите, нямате право да му. Аз Той лъжа. не трябва да влиза в жилището този. Ма Има той- забрана от съда. Влезнал ли Той е в има жилището? адвокат. Точно така има такова. Точно така. Къде е влезнал? Ето в това е жилището? внука на госпожа Гичева. Вие ли сте госпожа?